Хайде да си приготвим един любим десерт от детството. Сладък и много сочен. Домашно реване. Първо приготвяме сиропа, като в тенджера смесим 500 г захар, 700 мл вода, половин лимон и варим 7-8 минути след завиране. Оставяме сиропа да се охлади и приготвяме блата, като разбием на пяна 4 яйца с 200 г захар. Добавяме олио и кисело мляко по 150 мл и разбиваме отново. Идва ред на сухите съставки. Добавяме 200 г гриз, 100 г бяло брашно, 1 бак пулвер и 1 ванилия и разбиваме до гладкост. Така получената смес прехвърляме в средна тава, която предварително е намазнена и набрашнена. Печем в загрята на 180 градуса фурна за 30-35 минути. Сладкиша се оставя съвсем леко да се охлади и се нарязва на парчета. Сиропира се с вече охладения сироп. Реването трябва да престои поне 5-6 часа, за да поеме течността добре. Добър апетит!